специално за един колега. Значи, те двете нямат нищо. От тук тръгваме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Седем между нами е пчела. Кажи речи, хълбото не е много разпуснато. Родопика. Родопика. Казвам така, защото точно тази майка ми е подарена от професор Петров. Не вярвам да ми прати дал някакви миндили. 11 години този кошер не е умирал. Айде, останете здрави.